Ако става маняци, добре дошли най-добрия влог. Аз съм Жанката, най-добрия влогър. Преди да почна влога, само да ви кажа, че може да поздравите в elcigari.com с моя промокод JAN10, като така супер много помагате на канала и на мен, за да мога да правя такива яки влогчета и да обикалям напред-назад, защото колата ми се щупи. Сега съм с тази кола, която гори, майка си Райна, защото е тройка дизел и минивана, семейната кола. И да, отивам да карам и пак тези електрически мотори, като миналата година. Ето къде е GS-ката. GS-ката разпиляка. Тъй ли? Ко разказваш пак? Направо директно в водата. Записа ли? Да. Записа. Не е тук записа, не е записа. Аз чух записа. А този път сме с екипировка ли? Винаги трябва да сме с екипировка. Трябва да се снимаш и сега как се ципиш. Сега кой е най-висок от вас? Имамо и аз. Ти с най-висок. Мен къде има за брая, че? Примерно нещо му се претакава мотора, кой го прави. Ами в движение ние ще го правим. Имаме мотор. Ето Жан. Кое е това? По принцип клиентите ако паднат нещо и ако счупят нещо и нали паднат, си плащат. Защото сега си мисля примерно амортисьори и работи. Да, ако не опадаме, нали? Да. Не си ли гледал Дизи Райдърс? Интересно ме просто, защото мисля си взема. Това е между другото малко по-различно, другите ще обясня специално тебе. А реално тук е спирачките с колело. Ще ме е по-трудно. Обратното е. Като на колелото, тук ти е задна, тук ти е предна, на всички други е по друг начин. Тоест, внимавай да не подадеш газ и да натискаш спирачки едновременно. Това е финалът. А каква е разликата между това и другите мотори? По-високо е кормилото? Ами, този специално е с по-високо кормило. Няма вътрешни гуми, а с мусове вътре, т.е. ти няма как да спукаш гума на този тур. Да. Имаш много кардове, имаш разпънка тук на гумилото. Да. Гумите са. Това е зъбите да не си разбираш. Я може пак... Ама не, при вас е друго. И се кажа, при вас е друго. Просто този мотор е... Това ни е най-стария мотор, обаче най сме го пипали. Аз го карах миналата година този мотор. Ти ли беше? Да. Тази жена снимка с него. Миши! Чай малко само се отправя. Те си по-красив. Брат, погледни са сами. Те не съм ли добре аз? Аз съм много добре. Жанка, да, стой така. Изглеждаш супер смешен между другите. Ела ти за каска, не. Не чуче от дори. Да, аз не съм престъпник, аз съм добро момче. Молете са филмар. Да, филмар. Не съм като ти. Ето се. Ето се бил човека. Ако ви трябва нещо, на виско може да пишете манеци. Да. Как е момчета и момчета? Нищо не виждам. Съм дебел, що? Става манеци. Скоро си купувам такъв мотор. И аз си ема. Може и аз да се взема кацел. Ари, взимай направо да ги убием. Ама 10 години направо... Абе, купай го кеш, бе. Взимай го кеш, бе. Имаш пари, не са прие. Да, 100 лева. Еш от влога е колко пари са прие, да? 300-400 лева. Викавам, че те му читавам. След малко бой сянка. Какво ги правим? Стай ги тук някак работа. А шапката си тук е оставя. Не се занимавайте с този чек, че нищо не нужда. Взимай си камерата. Аз скоро взимам интернета с моите влогове. Давай за тиги едитвам. Добре. Аз в нега съм изглеждал странно. Как си скака някак? Вчера беше много тежка вечер. Маняци. Бил майката. Да подаря. Подари го. Чакай, Бог. Брат, вече се съм станал, спал съм 2 часа и съм карал 50 км. Не 50, но 40. Аз нямам каска. Изглежда много яка. Малко ме е страга хопото, му съм. О, бе. Ай, да, брутално. Какво? О, шит. Бе, дижи жеска, много сме тежки двамата, май. Е, има ли филм на Дойн двамата? Аре. Ако падне, падне мрат, не гледай надолу. За кой се оставя каската? Ще падне долу, брат. Защото се оставям винаги на главата, на навик ми. Стига вкарва филм, е! Не, нормално. Стига, бе! А, шит, наистина! Бягай, Жанка, бягай! Жанка, бягай! Не. Жанка, бягай, брат! Бе, шо, убия. Как е още смело скалата? Жанката как е скалик. Бай! Отсилвам го в моста.
Шейка направи се падна в шок, паника. Нещо, убия е от нормално, аз не звучам да се чам. Трябва внимание. Ох. Велико. Айде, време за почивка. Бах тяката поста. Изпукан съм. Добре, добре. Много горещо. Трябва да си я бах майка. Ти не беше ли с Расти миналата година? Да, ама ги махам. Аз му ги правих. Да. И аз же как запи главата. Направи така, че он падна, да. Ама как падна? А в коловоза, в коловоза влезе и скри предната гума най-вероятно и по глава. Много гадно. Ако учиш, трябва да гледаш по този. Зарежда се, що следващите хора ще кажат, двойки хората са много добре. За колко часа зареждаш това нещо? Добре, айка, ще ти ми едно време хората как са стигнали до тази пещера. Наистина. Е, по пътя бе, дължаш има пътя и чека. Добре, ама мост. Кой е мост? Е, те са го направили. А? Те са го направили после. Значи двама за сема паднали. Аз първо ципих задната, обаче задната чик нещо не пащаш какво. Трябва да спираш с двете едновременно. Да. А ти ли това ли? Да, бе, с двете едновременно. Обаче да не ги нецкаш прекалено, защото се суркаш, няма спираш, трябва да направиш точно на бейс. Да, да помпиш. Аз помпя само задната и се чуя какво става. То няма как да спираш. Едно на колелото задна спирач. Да, именно, точно за това. Или на колата ръчната да дърва. Само дето чуя по-тежко. Да, и просто се изсипах, вместо да продължа напред към нищото, се изсипя настрани. Жанката лек. Жанката не е падал. Вирго, мисля да питам на видео, но ми е много интересно. Това значи сос. Опа. Значи наркотици, брат. Е? Така ли? Пикам фит, кот се сидиш. Кот мога да го взим с ми. Брат, това на чест, мало ще го слагаме ли? Ще го слагаме, да, ама ми е в границата. Брат, как ще кажа, като започваме да занимаваме с музика и... Славих със Сема и със шиската по скайпа, да обещам, защото някакви живи викам. Но в Запада много често използват някакви такива неща, слайм, соус, такова, нали? С един вид, с това слаг. Обобщават един вид присъствието и харизмата на някакъв човек. И викам да направя някаква група децата с соус и соуски джинк един вид. Майте и просто го изсрах, брат. И с времето почнах да намирам повече смисъл от него, повече смисъл. Такова един път дизаста имаше, има един дизаста от Бургази на рапър. Имаше едно такова интервю на 50 стинки, майте и вика нещо за петия елемент. И аз викам, реално това е нещо като сос на смисъл. Харизмата на човека, присъствието му, енергията, което не е материал. Такова екс-фактор. И кой говори, че по Skype играе CS 1.6? Майнкрафт. Майнкрафт. Да. Аз нощ се запуках на мъй. И той вика такова, айде да си направим група. Аз се запуках на мъй. Добре. Бро, хала. Колко е часа? Аз тогава бач как още. Аз съм с слушалките, слушам последния мастер, съм такъв. Бай, тя като песен. А вие кой нямаш? Аз съм 9-5. 9-8. Ти има кой си? 9-9. Вирго? 9-8. 9-8, ясно 9-8. Ти ли е? Просто пак. What? What? Браво? Аз съм не имал. Браво? Много яко. Това е лайф гол, че. Аз съм най-малкият тук на ти. Колко съм? 0-3. Ти ли е? Кой не съм най-малкият? Чихо е пшлеме. Явката, браво. Такова. 0-3 завършиха. Чичо. Чичо яжо. Яки са тия моторчета обаче, много муси да не са на кефе. Единственото нещо, което само си мисля, дето малко ме притеснява, е това с зареждането и с ходенето, примерно. Два часа е половина зареждане, по-бързо турценецката е от. Много къздява. Турценската за 5 часа. Това е единственото, което си. Бай, на асфалта кара много по-стабилно толкова. Аз казах, брат, че ти може да заедиш. Ама на асфалта за войти, особено ония лъскави асфалт е много опасен с тия кроси, го им много върти. Не фаща. Ако не става просто, ако си на спорта, аз съм се прибивал точно буквално пред катедралата на светофара, завивам прави ляв завой нагоре към мула. И давам газ, обаче беше мокро и съм на спортен режим. Давам газ и той му завъртя мотория, се прибих и отсрам директно, забрах мотория и избягах. Бе, аз те един път се обърнах в село с колата и само такова поглеждам да някой не ме е снимал, няма никой. До мен е най-засрамващия ми. Един от най-засрамващите ми моменти, въпреки че нямаше никой, който да го види, но аз се чувствах много засрамен. Пак съм се преди да я блъсна тази спортната кола. Карам, на магистралата съм и пукам гума с 200 и нещо. Задна гума. О, шит. Ама колата веднага, смисъл, веднага ми даде индикация, реално аз разбрах, че е спукана преди да усетя по нещо, нали, на возията, че е спукана. И те правяха такъв... стрижаха по средата на... косяха по средата на мантинелата. Това кола е, извиняя, че Renault Pin. Едно зелено, може да си го виждам. И... 0166.
Да, но едно ще се ще си. Имам навъртяне сметки по бензиностанциите. С един приятел човек, не му се чакаше на опашка, ние пътуваме заедно и той си взима бирички човека, ай не ми се чакаше, го пиеш там, но едно ще се ще и си ги взима, никой не му ги пъси. Аре, как ти да, и пукам гума, обаче спирам, понеже те са отцепили най-лявата лента, там за косенето, и спирам между конусите в най-лявата лента. И тя няма резервна гума. Викам си, имам едно комплект, че там с лепило, където вкарваш го гумата. Фитил. Да, фитила. Не фитило. Фитила е друго. Като каша. Лепилото реално ти го вкарваш с компресора, който ти е за въздух. А, она течност, да. Да, течността, да ти запълни гумата, да стигнеш да изкараш до вас. И търся дупката, не я намирам, нали? И викам си, то ще е нещо малко, значи трябва да ползвам лепилото. То се казва после, че била една така дупка, но отвътре аз не я виждам. И бях си дал компресорчето на един приятел и той да го забрави пуснат. И аз само навил съм лепилото всичко и влизам вътре да го включа към запалката. Майко. И това лепило в интериора, човек е така мъркуча, е така поцелите. Супер застрамващо, защото нали скъпа кола, нова ми е, ааа, бах ти гадно. Много гадно наистина. И накрая всичко се отми само тавана, защото беше от алкантар и останаха все едно съм се празнил по него, разбираш? Следи? Но хем застрамващо, но поне нямаше никой който да ме види. Пасовете. Аз направо. Я получавам преко всичките, да. То направо, че е бах ти тика, брат. Ще дам 200 лева, който го изпи това некс. Да, ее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 ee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 
Направо ми стана гадно като клиент. Я го дай на сам това ще. Ей, Викса, твоите 200 лея съм ги чувал. Брат, само веднъж ще се разправи. И то, защото аз се е преба. Ника, цяло Викса не дава пари за много глупости, не ясна. Да, е, като живяхме на едно, Викса настава и Викса давам 10 лея, на който ще чисти хова. За селянски не може сварим, кой да изчисти. Давам 20 лея, кой ще чуя в кука. Да, не се, кой ще оти за вода. Аз съм дал 1000 лея и 3. Повече даш. Повече. Повече са много повече. Имаш пари, угаждаш си. Още от преди, да. Още от преди, не ясна. Аз не пущам грата от тея към зумък за една за ао, шит, не зна. Ох, кът. Ще го пробвам аз, мое. Ама е, сега ще отидем до Овеч. Кой е ходил до Овеч? До крепостта ходили ли сте? Не. Аз съм ходил. Това е една римска крепост от 4 век. Много яко гледа, много яко. Правите там каски, маски. Всичките ми приятели, смятате, защото всички ти приятели тръгнали така да и казвам. Значи има за какво. Ох, боже. Мирко, че виж твоите бюша, брат. Ядра? Не, тогава го мрзвам. Аз не се занимавам с ния, брат. Ядра? Чат пат се занимаваш. Сега ли? Няма да се занимаваш. Не, моите е при мен. Не, брат. Лад вътре може. Това е на Мирко празняра. Клапешки, брат. Пак клапешки ти му работи. Здесь чакам шанката всички да се качим на моста. Не. Ари. Ще че ма е страх сега, ако трябва му тормозите. Няма сега, ако всички почне на брат, може да стане някой батак. Няма клапешки стоят. То брат, колкото и да си голяма хора, си си вредни страх от рисовата. Тръгвай, напусни. Вся жак, таква е жена. Най-много да ме. Напусни. Ох, е. Може си кучи. Ох. Ай, Жанка! Не, сега не го кучи, брат. Сега виж го какво е разджасало, брат. Сега се еба със съдбата, маняк. Виксана трябва да прави песни, емо и той. Аре, аз с моите влогове хората ще успеят, ама. Бой, маняци! Маняци! Брат. Давай, той е разджасало, уте, сега може се отчупи. Жанка! Сега бе, маняк. Бати лапите тос. Тук вече няма филми, да паднаш, падна долу. Спират на кугите маняци в Слънчев. Взимат ни личните карти. Виж как съм паднал. Взимат ни личните карти и само викат кой е звездата. Ме така века Емо, той има участие след малко. И той, а те ли? Ами Жан кой е? Той е звездата. И явно Жан беше звездата като цяло. Кога направя, че съм от контингента, е маняци? Ето, брат, с какви неща парадираш тия баща? Ни парадирам, бе! Просто споделям историята за кода и крия да се правя някакъв дете сън, бе! Брат, иди да споделиш, окей, не всеки път, брат! Не! Всеки път! Али! Лахамдулиля!
Просто защото остави мишата. Аз пукнал такова. И някакъв маняк му пита, само вика, ела, съзвам там, малък буклук. И вчера пускам въпроси и му питат, кога ще спреш да се занимаваш с малкия буклук? Имаш три въпроса, такива. Малкия буклук? Направо, ще обе. Бивкушо, не малкия буклук. Брат, аз... Бивкушо ми, ама тя не е буклук. Аз първо не съм го казал, не е буклук. Това е нашия хумор, а тя щом го приема така вече. Примерно сега на мен, ако ми кажеш гей, няма да го приема, брат, защото не съм. Разбираш? Ма аз това е казах, че се е баеш, бе, ама просто на нея и става тъп. Сори, брат, на мен е тъп, че се съсипа. Мен е тъп, че не му пускаш, че го съсипа, че супер много пъти на заеба заради тебе. Виж, че на мен не ми е тъп. Тъпо ми е, ама кола направя. Аре, бе! Песен ще бъдеш. Лад, кой това е? Някакви неща плуват вътре. Тук има цяла планета вътре направо. Аз съм жаден, бе. Аз съм жаден. Сега ще отстана на чай, брат. Аз ще ти не е все. Лошото е, че тук няма чешмичка наблизо. Бъде да влезе. Бъде, джеската без шапка във влога ми. Здравейте, аз съм Стап. Бъде, наистина. Маяци, докато Жанката говори за външния вид на хората, минава Жанката. Вижте го как изглежда човек. На рокер. Вижте го жената мръсна как се е бинтова. Аз съм рокер. Ти един път да излиниш от вас и направо ти се еба маяките. Ма някакъв това за тебе, аз специално не съм навънка. Моля? Аз специално не съм навънка. Колата. Брат, спри да лъжиш във влоговете, моля ти са... Ти защо? Чакай малко, чакай. Ти защо? Не знаеш, че не снимаш даже. Напротив. Не клоняваш надолу. Защо? Ти защо изобщо правиш тия влогове? Да се правиш на тарикат пред хората и да познаят и да лъжиш за нас. Не, след това като мога да си гледам спомени. Бълък смешен. Спомени, кое за всеки влог да кажеш. Маняци, аз съм съсловна. Задържали сама, но през много съм минал маняци. През мега много съм минал маняци, да знаете. Защото съм прост и нямам кой друг да правя да изкарам честни пари, вместо да продавам маси. Дай ми камерата, че нямам батерия. Жив профил, му минал съм през много и ми личи. През какво си минал ти, бе? Ти през какво мина? Не, не, чакай, обясни ми, ти през какво мина? Да, не ми се обясня. Какво си минал ти? Канима на подкаст. Ми точно, че продължихме там от Тония Байер само на... Браво, Жанка. Аз това знаеш, с пистака много повече, ако ставам. Кой лъжи, бе, маняк? Аз когато съм карал, ти казах... Ти за колата те ми каше. Че аз много хубаво си карам. Те хората в коментарите ще пишат, Емил най-лошия шофьор, поговори на Жанката колко лош шофьор е. Няма да казвам. Те хората знаят. Затова нещо не можеш. Почна да Емил кара много рисно. Айде, маняц. Почваме да караме. Ко става, маняци? Аз се изгубих. Сам съм. Ама много яко, че се изгубих. Доволен съм. Покарках си. Целият ми гръб е леш. И за ко става въпрос? Че, ето не знам даже да се затрая такова през рамото. Е така. Направо. Ужас е всичко. Ох. Поне намерих пътя. До сега се върчах, мърчах работи. Имам тамон 12% батерия. Колко да се прибера. Той замъка би трябвало да се вижда от тук. Ама не го виждам. Дойдох само да ви кажа, че много яко. Се станах се мичах такъв, си карках се, иначе мотора е мой. Съм излезнал да се карам сам като едно време. Едно време имах пистов мотор. 1000 кубика, много вариш, 150 коня. Ама вече не вари. Че имам пред другите, че сигурно ма чакат, че са гладни, всички ти са потни, като се приберат. Ох, направо леше. Аз се изгубих, нямам телефон и си викам, бе, ко става, минавам през всякакви пътеки, матеки, работи, виж ми гърба, целия е кален, направя... Паза ли? Не, влезах просто там, дед, предния път минахме, дете трабата. И дадах, тръгах да излизам, а тя гумата затъна. И дарах много газ и то направо ми фърли отзаде. Ама го изкарах с краката. А колко процента батерията става? Идзин. Едната търс. Жанка, голям моторист беше... Час много хубаво си изкарах. Да, и затои беше 1 километър. Да, защото виждахме GPS-а, ти отиваш, връщаш се. Тък му тръгнеш по правилния път, върнеш се. Върна се, нали? Да. Много съм от. Е, какво да направя? Ето телефона. Поне кара ли бавнич? Не, бая бързо карах. Е, давай, той тръгва да не настига.